Здравейте от магазин Герака! Представяме ви поредният артикул от продукта от Анигама. Това е стоящ смесител за мивка в баня. Моделът е доста интересен, тъй като е с нестандартна елипсовидна форма, която се забелязва и в тялото, и в ръкохватката, и в чучура на смесителя. Също така умело съчетани елипсата и плоския дизайн, както и правите ръбове, така че артикулът да може да се комира лесно с останалите елементи в банята. Моделът е произведен от плътен месинг, доста е масивен, а покритието е изцяло хромирано. Включително ръкохватката също е метална, плоска, широка, удобна за боравене. Сместилната глава е керамична от висок клас, а чучурът е издължен, така че при пускане на водата строята да попада навътре в корито на мивката с цел максимално удобство при употребата му. Към комплекта са добавени крепежните елементи и гъвкавите връзки, така че да бъде готов за монтаж и ползване.